Здравейте, понеже си нямам жива котка вкъщи, тази котка, която снимам, е изгонена от едни от съседите. Така се говори, така си признали те, когато им се е родило дете. А аз имам котка, изплетена от мен. Ето я. Плетена е на две игли. Глава, отделно тяло с крака заедно и опашката също е отделно. И после са пришити. Очите са избродирани, устата и носа заедно. Мустаците са добавени, като са прикрепени, да не се издърпват. И тук едно герданче с копче. И понеже получавам лоши отзиви или лоши коментари, че правя видеа какво съм си купила. Един ми пише: прави каквото искаш, ама не ме занимавай. И аз няколко дена вече не правя такива видеа, а като не съм сготвила нищо, няма и какво да кача. Не плита заради жегата и не само, ами защото има много наплетени неща. Мога да правя видеа с вече изплетените такива. Ето, може да покажа. Тук е един симпатяга. Ето му опашката. Ето тук други симпатяги. Само че морков и ябълка. Ето един чесън. Ако ви е харесало видеото, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!